Това ден продължава, уважаеми зрители. Ще си говорим с епидемиологът доктор Християна Бацелова по отношение на ръста на заболеваемостта от COVID-19 в момента и очакването за увеличение на грипните случаи. Здравейте, доктор Бацелова. Здравейте на вас и на зрителите. Хайде първо да започнем, ще ви помоля с грипа. Защо? Защото имаме налична ваксина и с изненада прочетох, че България е сред първите в Европейския съюз по ръст на вакцинация против грип. А какъв процент е защитата? Кога е най-добре да се вакцинираме? Кои са хората, които трябва да се вакцинират? Като цяло, ефективността на ваксините срещу грип зависи от това до каква степен от предходния сезон са се променили грипните вируси, до каква степен са така предположени кои от тях ще циркулират съответно в Северното полукълбо, към което спада България, през грипния сезон. И доколко съответно от учените е преценено кои щамове да бъдат включени в настоящите ваксини. Като цяло, ваксината срещу грип няма тази висока ефективност на ваксините срещу морбили, на ваксината срещу варицела, която е над 95-6-7%. Дори сега има сезони, в които имаме 50% ефективност, в още по-добри, в които има и 60%, някога е доказана и 70% ефективност, но това не означава, че всеки, който се вакцинира, е наполовина защитен. Това означава, че от вакцинираните ще има хора, при които може вируса да направи пробив, но със сигурност те ще боледуват много по-леко, отколкото ако пък изобщо не са били вакцинирани. Правилният момент за поставяне на ваксина срещу грип е през октомври месец, но ако не е имало налична или човек се забавя по някаква причина, може да я постави и по всяко друго време, съответно и през ноември, декември, че и в януари по време на грипната епидемия, но просто трябва да се има предвид, че на организма му е необходимо време, обикновено до към 14 дни, за изграждане на необходимата протекция. Поради тази причина се препоръчва по-рано, преди грипния сезон, да се постави ваксината. Сега, понеже казахте и споменахте за ваксината срещу морбили, например, че там процентът защита е доста висок, 90-95%, ясен ли е процента при грипните ваксини? Защото също някъде прочетох, някой от вашите колеги тези дни беше споделил за процент някъде около 50-100%. Около това число ли се движим като процентно съотношение? Всъщност ефективността тя не се измерва на 100. Всъщност, ако кажем, че 50% е ефективността, това означава, че в едно вакцинирано общество с 50% ще намаляят случаите на грип през съответно следващия сезон. Това е обяснението. Сега по-грубо е да кажем от 100 вакцинирани 50 ще имат пълната максимална защита, пък при другите 50, при някой от тях може да има пробив, ако се срещнат с вируса. Но всъщност най-правилното е да кажем, че с 50% във вакцинираното общество ще намалеят случаите на грип. Сега пак казвам, тъй като грипните вируси, те много се променят всеки сезон, така че ефективността до голяма степен зависи от това колко добре е предположено кои щамове да бъдат включени във ваксината. Като тук искам да вметна, че живата назална ваксина осигурява добър локален имунитет на входна врата на вирусите и всъщност това е един голям плюс на тази ваксина. Извинявайте, така дадох фон на разговора. Кои са хората, които трябва да се вакцинират? Концентрацията сякаш и фокуса отива към най-малките и най-големите, най-възрастните. Така ли е обаче? Грип протича с най-висок риск при децата до 5 годишна възраст, особено тези до 2 годишна възраст, към които влизат и кърмачетата, както и лицата над 65 годишна възраст. И във всички възрастови групи, тези лица, които имат хронични заболявания и, разбира се, бременните жени. Тези 4 групи от обществото просто трябва да знаят, че всяка година трябва да бъдат вакцинирани, за да си спестят тежкото преболедуване, рискът от хоспитализация и съответно в най-лошия случай и фатален край.
Добре е да погледам и към COVID-картината у нас, защото растат случаите на COVID-19. Слава Богу, не протича толкова тежко или поне няма такива данни към момента. Под вариант на Омикрон, ако не се лъжа, последно професор Кантарджиев в началото на седмицата сподели тук при нас. Да, увеличават се. Искам да кажа, че те още от август месец, края на август, виждаме за поредна година, че есента, като че ли есента е пикът на COVID-19, след това той започва да отстъпва и пък идва грипът. Това, което споделят и колегите инфекционисти, че са най-вече лица над 70-80 години и за съжаление и при децата тази вълна има по-тежко протичане, което налага хоспитализация. Разбира се, това няма статистическа достоверност, не сме правили проучване, просто споделям какво ми казаха колегите инфекционисти. Има ли нещо, за което да сме на щрек по отношение на COVID-19 сега към тази дата? Знаеме, че лицата, които са с диабет, с бъбречна недостатъчност, с обезита, с сърдечна недостатъчност, белодробни заболявания, хронични, е добре да са много внимателни, когато имат първи симптоми, да си потърсят всъщност лекуващия лекар или пък общо практикуващия лекар или пък директно инфекционист, защото при тях нещата са по-рискови. Както и при малките деца. Сега, ако температурата не се понижава не се повлиява от препаратите, които обикновено дават на детето, също е добре незабавно да потърсят общо практикуващия си лекар или направо инфекционист. Аз много ви благодаря за този разговор. Продължаваме, разбира се, държим връзка с вас, защото наблюдаваме и как ще се развива здравната картина у нас по отношение и на COVID, за който говорихме досега, и за грипа, с който пък започна нашия разговор като тема. Благодаря ви още веднъж, доктор Християна Бацелова, наживо в сфера на твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, и веднага след това продължаваме с останалите теми. Ще си говорим, за съжаление, за последната катастрофа от вчера в София. Пешеходка загина, след като беше блъснат от кола на тротуар на столичния булевард Владимир Вазов при катастрофа между два автомобила. Това, което сутринта успях да видя като работа по темата от колегите, конкретно Румен Бахов, визирам от Здравей България. Всъщност в момента има две версии, които се разискват. Висока скорост или неизправност в светофар е причината за тежката катастрофа в столицата. Чета заглавието в сайта ни nova.bg. Така че след малко още подробности ще имаме и гости по темата в студиото, защото се оказва, че отново сме в челните места на черна статистика. Над 20 000 души са загубили живота си в катастрофи в Европа, а България и Румъния заемат именно челните места в тази класация. Защо? Как излизаме от тези първи места? Как намаляваме пътно-транспортните происшествия? За всичко това предстои да си говорим след кратката рекламна пауза. Останете с нас.